Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, предаването ни за изкуство, култура, общество и редица теми от и извън тъй наречения мейнстрим. Една дума, която мразя, но през 3-4 епизода просто споменавам в началото на интрото, за да си разпаля чувствата към нея. Отново сме тук с Ники. Здрасти, Ники. Здрасти, Васко. В един много хубав месец, един от най-любимите ми месеци, септември, месеца, в който отново като учител посрещам в класната стая учениците, а пък в сградата на училището, освен тях естествено и колегите ми, страхотните учители от Испанската гимназия. Септември също така е месец, който е печално известен с това, че общо взето слага край на лятото, едно дълго и хубаво почивно време, един период, който обикновено София се изпразва, всички пътуваме насам натам, връщаме се, рядко се засичаме, защото тъкмо си се върнал и някой друг е изхвърчал на някъде. Докато септември слага край пък на жегата от друга страна с проливните си дъждове. Както ни и посрещна. Между другото, не знам ти дали отбеляза, обаче, не знам дали беше в София на 2 септември, но на буквално 2 септември рязко времето се промени и забравихме август и си спомнихме, че е есен. Май не бях в София, но мисля, че пак ме застигна дъжда някъде тогава. Захладня, заваля, изобщо стана тя каквато стана. И понеже септември е такъв дъждовен месец, няма по-хубаво време от лошото време, в което да си говорим за дъжда. Това зависи как го гледа човек. Да, аз бих казал, че времето е страхотно в момента. Трябва да отворим една скоба, обаче, че все пак в момента в Европа има брутални потопи в Полша, Чехия и други страни, вероятно, така че там колкото и да харес човек дъжда, в тези случай не може много да е позитивно да гледа с тази оговорка, нали? Ние също харесваме дъжда умерен. Да, е, този дъжд, който има тук, тих и приятен, симпатичен дори бих казал, не твърде студен, не твърде топъл. И днес всъщност в следващия час, час и нещо, ще си поговорим за това как ние двамата възприемаме дъжда, може би, каква връзка имаме с него и по какъв начин той се появява в културата ни, като естествено невъзможно е една такава основополагаща, бих казал, за цивилизацията стихия да я опишем в рамките на кратък епизод от подкаст, така че всеки от нас просто ще спомене няколко по-интересни факта или проявления в културата, които самия той иска да предложи. Аз обаче по-скоро бих се изкефил да започнем с един разговор за връзката ни с дъжда. Не знам ти дали имаш някаква по-специална връзка с дъжда. Аз го обожавам от дете още. Мисля, че любимото ми време все пак от всички годишни времена е дъждовния сезон и то точно есенния дъждовен сезон. В противовес на малко по-навъсеното небе, което ни посреща през този месец, всъщност е настроението ми, което винаги е много приповдигнато, защото не че не харесвам жегата, но да кажем, че дъжда ми е много по-философски, малко по-меланхоличен и идва като много добър противовес на този луд, сляп оптимизъм на лятото, изпълнено с тия пътувания, които вече споменах наляво и надясно. Та ти с дъжда как си? Ами аз като цяло съм фен, пак в умерени количества и това беше доста валидно, което каза, че някакси след тази лятна жега и забързаност и един вид треска. Да, треска наистина. Може би идва така освежаващо дъжда. Това напомнене на цикъла на сезоните също има един вид е доста яко, защото не мога да се представя какво би било да живеем само в един сезон. Тоест не съм живял на такова място, където кажа, че има само един сезон. Но някак се съм свикнал като човек израснал в България, в умерен климат на тази смяна на сезоните и тя ми допада. Носи това разнообразие, което носи, някак си ми допада. Знам, че за много хора не е толкова яко, искат само лято, предполагам. Но
Да, аз съм фен на това разнообразие, което дъжда носи. Сега, нали, има държави, места по света, където пък не носи разнообразие дъжда, защото само такова е времето, но, но при нас не е така в нашия контекст. Да, знаеш един много интересен факт, който научих за Англия. Англия, като цяло Великобритания, е доста асоциирана с дъжд и дъждовно да. Време. Включително, сега си беше тук за няколко дни една приятелка, която отиде да живее близо до... всъщност не близо до, в Лондон, преди няколко години. И беше точно в дъждовни дни и тя каза, е тък му избягах от дъжда и бях толкова оптимистично настроена с надеждата, че ще дойда в България и през септември ще бъде малко по-приветливо, а то се оказа абсолютно същото. Та един интересен факт, който научих е, че това с дъждовете е типично за това източно крайбреже, от тази страна на острова, а от другата страна на острова, всъщност е доста сухо и там дъждовете са изключително редки и изобщо по никакъв начин не могат да се асоциират хората с дъждовно време. С мрачно до някъде, да, но е много сухо. Просто най-вероятно заради все пак географските особености, каквито там форми на релефа има и теченията, които да, минават все пак маси... между континента, въздушните маси и тъна, дъждовете просто са концентрирани масово на източното крайбрежие, докато юго-западното се оказва доста по-спокойно. То юго-западното не е ли едно от доста слабо населените и също така там беше Корнуол, където е едно от малкото места, на които още говорят доста по-различен да, диалект. Да. Ако не се лъжа. Май духа носилен вятър също. То всъщност вятър е свързан с обвързваме го с дъжда често, защото носи смяната на времето. Но пък... Вятърът не... на промяната, нали? Така ти спомена промяната и дъжда. Ами това е климата, но все пак не винаги се получава точно така. Понякога ни изненадва дъжда и без вятър, понякога... Има все пак различни видове климат и време, така че дава разнообразие в този феномен. Да, безспорно. Аз една от нещата, които най-много харесвам на дъжда, защото има и много какво да не му се харесва, ама дай да караме по ред. Сега започнали сме с доброто лице на дъжда, така да се каже. Едно от нещата, които много харесвам на дъжда е колко е свободен и изглежда, създава ми поне на мен усещането за някаква стихия, на която изобщо не и пука. Тя е много равнодушна стихия, за разлика от примерно силните ветрове, които изглеждат разгневени по някакъв начин, това казвам там сърдити ветрове, духът и прочее. Дъжда много рядко ми се вижда сърдит. Нали? Сърдита може да е бурята, обаче бурята е дъжд и вятър и светкавици и така нататък. Тоест съпътстващите феномени на дъжда могат да бъдат ярост. Обаче дъжда сам по себе си е един супер равнодушен. Той просто е валя си човек. В смисъл, е това е, капя от небето, спокойно ми е, не ме интересува, че тук кои сте вие и какво сте, имате ли сгради, имате ли покриви, имате ли чадъри, имате ли изобщо нещо. Аз си валя, просто си валя и това нещо продължава отново и отново и отново и отново. И в това постоянство, което има в дъжда много често, като започне да вали и дълго време не спира, намирам известно успокоение, защото сега в момента ние много пъти сме го споменавали, особено покрай поредицата ни за бавния живот, бавното живеене, която цяла година общо взето епизодите ни са посветени на това, че нещата се променят много динамично и постоянно, докато дъжда понякога малко отрязва тая промяна и казва, не, сега ще направим една пауза от промяната, аз ще бъда монотонен известно време, след това вече пак ще продължи хода на живота. Обаче това известно време никога не е известно колко е дълго. Дъжда може да продължи 15 минути, може да вали 3, 4, 5, 6 часа без да спре, с една и съща скорост, с едно и също темпо. Да, ами това забавене може би идват просто от факта, често естествено, че го обвързваме с някакво стоене вкъщи. Не е задължително, но естествено се получава някакси така. И просто хората по-малко за публиците, което автоматично забавя нещата. Но пък в изкуството сякаш се ползва особено в по-графичното изкуство, като наистина, особено в филмите, сякаш като има филми, които може през цялото време да вали. Това е много странно. Аз не се бях замислил между другото, преди да си говорим с теб сега за темата, че харесвам примерно доста филми, в които е такава атмосферата, просто защото е
наистина той дъжда се създава особено усещане, но, но в някои филми просто е постоянно и това не е много естествено, може би. Но не се бях замислил, че не е естествено сега. Ето пример, мисля, че Blade Runner горе-долу е така. Даже и двата. Сега втория, сякаш имаше сняг по-често. И някакви мъгли, ама, и разни такива странни неща изобщо. Разнообразили са го. Да. И пустиня имаше. И пустиня. Но първия, кажи речи Вали през цялото време. Друг такъв филм, който беше много любим мой, като бях по-млад, особено тинейджър, е Гарване, където също Вали през цялото време и в същото време се повтаря рефрена, че не може да вали постоянно. It can't rain all the time. Макар че във филма вали през цялото време. Да, май, да. Може би накрая спира точно. Не мога да сетя вече как завършваше. Но, но това не ми беше, като гледах тези филми, не ми беше странно, че, че вали през цялото време. Някакси просто го приех за част от града, света, който описват. Докато то не е нужно да е реалистично. Но нали би било по-реалистично да не е абсолютно през цялото време. Да, вали, спира, започва след малко, пак след това спира за много дълго време, после пак се появява, да. И така нататък. Но просто ето дъжди спомага да се изгради много определена атмосфера. Той просто със себе си носи и до някъде не толкова приятни усещания за меланхолия, дори депресивен, нали, камено такова дъждовно ми е. Не, в никакъв случай не звучи като нещо оптимистично. Аз много харесвам дъжда, но ако ти кажа дъждовно ми е, чувствам се дъждовно или нещо подобно, със сигурност нямам предвид, че се чувствам много щастлив и... Или, по-скоро се чувствам монотонен, по-скоро се чувствам зациклил, по-скоро се чувствам спрял, нали, някъде във времето, както този дъжд ни дава едно спряло време. Може би и в тези филми, които споменаваш, и в Blade Runner, и в Гарва на дъжда, до някъде и ни отрязва от света. Тоест, има меланхолия, сигурно. Има меланхолия 100%, но служи и като... като една завеса, която ни казва, сета, смисъл, гледай действието, което сме ти приготвили, останалото няма значение. Той е просто един дъжд, просто нещо се повтаря там. Да, то буквално е завеса, нали, дъждовна завеса, даже няма ли точно такъв израз. Може би бъркам с някой друг език, но като стана въпрос пък за, за това с езиците, се бях сетил за популярния английски израз Raining Cats and Dogs, че валят кучета. Валят домашни любимци. Да, домашни любимци. И се оказа, че тук в Википедия има много хубава статия за него с примери сходни в различни езици. Сега тук ще вържим на пунджаби, че има фраза дъжд, който бие деца. Това може би е такъв почетен дъжд, дъжд, който си върши работата, да ги възпитава малко, шамарената фабрика. Има разлика в културата явно, да, но, но в други са, ето на шведски, на, пак казвам, че това го в момента го чета в Википедия, не знам доколко наистина са валидни тези преводи, има ги в една оригиналната езица написани, но не мога да преценя, така че да. Се извинявам, ако нещо бъркам. На шведски има вали дяволчета, или какво друго. Много интересно, вали дяволчета. Изобщо не мога да го свържа с нашия начин на мислене, с тук нашите културни измерения. Да, абсолютно. На румънски има вали жаби. Това сякаш малко по-нормално, но то колкото е нормално. Просто мисля, че не е имало случаи, в които валят жаби в някакви ситуации, което пък ме насочи към този феномен на валеж от някакви животни. Да. Което се случва и няма май, колкото така се опитах да се запозная, няма супер консенсус върху това как става. Най-реалистичното предположение е, че е от някакво торнадо или вятър, който хваща така някаква група, или, или се тръгва, или се развива торнадо на някакво място с вода. Да. И хваща някакви животни в себе си, или се среща с, примерно, имало е някакъв случай май в Тексас, където или. Да, мисля, че в Тексас, където прилепи валят, но в последствие забелязва, че някакво просто много, много голямо ято прилепи с блъска с някаква въздушна маса по... Тя ги завърта и ги разхвърля после, да. Има логика това да е. Едва ли е... едва ли горе в облаците започват да се образуват жаби, които да завалят някъде, да. Така че... В Watchmen комикса ли беше, имаше нещо такова пак? Да, и в, даже в екранизацията съм почти сигурен, че беше част от плана на Озиманди. В сериала обаче май го имаше. В сериала със сигурност, не. Да. А в филма казва, че може и да го няма, ли? А там какво валеше? Ама валеше нещо друго, там валяха някакви мекотели според да, мен. Да, май сепи и малки нещо. Сепи или нещо подобно, да, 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 да. И това също беше доста откачено, но то съвсем, по съвсем различна причина и... Да.
Ами, за да затворя тази скоба за валящите животни, оказва се, че Ампер, френски учен, известен физик, от който имаме мерната единица Ампер, е първия... Мъчителна редица ученици, поколения ученици, измъчени с това да научат кой е той. Ами, така се, че той е един от първите учени, които публично пред група, така пред както са събирали учените в миналото, той сега го прави, да, но изказва, така прави лекция за този феномен от валящи животни. Мисля, че в неговия случай жаби, някъде из Франция. Явно жабите просто са най-лесната жертва, защото аз се сещам, че съм гледал някога по телевизията филми, в които има валящи жаби като дете. Никакъв шанс да си спомня кои са и какво са, но убеден съм и даже ще се постарая да потърся дали има, дали някой е направил компилация някъде в интернет, защото подозирам, че съществува такова нещо и ако има да го оставим като бележка към епизода. Сцени от филми, в които валят животни просто. Имаше един филм с... Аз не съм го гледал. Sharknado, където Sharknado, е Sharknado с там, кули. Това е... Лошите филми може би изобщо правени. Нали, и, да, и затова има примерно, не знам, 4-5 повече части, може би Super Sharknado, Sharknado 3D, изобщо то си е културен феномен, това не е просто филм. Да. Дали да. Скоро нямаше даже нещо, което беше излязло. О, не знам дали има ново. Аз дори мисля, че той има кросовър Sharknado срещу нещо си или торнадо, в което има акули и други примерно, тигри, които се бият помежду си някакви. Да. Киното като... в ден днешен не е стигнало до екстремни такива моменти, които... Като нищо да прекалява в някакви моменти. Ами Ампер предполага, че силен вятър грабва жаби и ги просто ги повява. А ние обаче до ден днешен като цяло това само се предполага, така ли нямаме? Ами май да. О, вау. Okay. Поне с такова впечатление останах. Ако някой от слушателите има повече информация да се включи. Пишете ни един коментар някъде в, примерно, може би знаете, може би не знам, ако сте редовни слушатели, сте чували и друг път, ако за първи път ни слушате в някоя от подкаст платформите, да знаете, че се намираме и в YouTube, където можете да чуете същия разговор, но и с видео, така че ако се сещате за интересни такива епизоди за валящи животни или ако знаете да има отговор на това, разрешено ли е как се получава феномена точно на валящите животни, жаби най-вече, може да ни оставите един коментар под YouTube видеото, пък ние ще ви бъдем много благодарни. Добре, да, летящи животни, наистина много интересно. А имаме ли представа как се е появил той израз точно кучета и котки? Мисъл, дали можем да му проследим историята или в статията няма такова? Има различни теории, не е ясно. Може би естественото обяснение би било, че просто при много силен дъжд се събират сега малко неприятно, но трупове на малки животни, просто понеже всичко се събира по каналите. Да. И мисля, че Джонатан Суифт в негова поема наречена описание на градски дъжд или градски порове по-скоро, споменава за нещо такова през 1710 година, но пак не е абсолютно ясно откъде идва. Има различни тези. Ясно. Еми, при всички положения, аз кучета и котки не съм виждал да валят, но обаче беше може би 2012 или 2013 година, когато излязох да пия за момента едно кафе след една лекция в университета и заваля дъжд. Беше лято, значи сигурно е било към края на семестъра, юни или може би началото на юли, ако е било покрай някой изпит, не мога да си спомня. Върти ми се лекция да е било, значи сигурно е било преди да почне сесията. И си спомням, че започна да вали, започна да гърми, ти пише на такава лятна буря. Много е топло, много е задушно, обаче разликата е, че валя без да спира един час. И си казах, отдавна не бях виждал толкова дълъг такъв летен дъжд. И то сега продължи да вали още и още и още. И дори не знам колко време сме стояли там. Може би повече от 2 часа, 2 часа и половина на един хвърлей от университета в едно съвсем близко кафене, без абсолютно никакъв шанс да станем и да отидем до там. И даже спомням, че ние докато седяхме, там бяхме няколко колеги от юридическия, гледахме видеоклипове на хора, които
пак в София и в други градове. Тогава спомням, че валеше и на други места, но в София беше някакво много страшно, които примерно имаха надуваеми лодки или нещо и се пускаха по улиците, но съжаление покрай това имаше и разни затруднения с движението, автомобили почти отнесени по улиците от тия, от тия реки, които са се образували на практика по тях. И чак не ми се вярваше, че нещо такова става, защото ние до Софийски университет, центъра на София, там по улица Шипка, чак река, не, гадно, мокро и всичко. Обаче пък преди няколко години си тръгвах от работа една вечер, трябва да е било пак в този есенния сезон, защото съм имал часове до следобед, а големите ученици учат следобед в първия срок. И валеше дъжд, ма започна да вали примерно по време на последния час, светкавици, гърмежи, да, не толкова монотонното и постоянно валене, колкото едно много настойчиво. Защото дъжда, нали, аз в началото хубаво казах, че може да бъде много монотонен, повтарящ се, безличен и безразличен и така нататък, ама понякога и той си е бая яростен, без акомпанимента, дори на силни ветрове или на светкавици и на гърмежи. И тогава си беше доста яростен дъжд и валя. Аз викам, няма проблем, аз съм си взел чадър, голяма работа. И стръгвам от работа и понеже гимназията ни е точно до Перловската река, която обикновено е не случайно наречена канал. Едно каналче, там една вадичка, дето тече в средата. Бе обръщам внимание, че доста и се е вдигнало нивото. И то за никакво време. За един час, може би няма и един час да е валяло. И докато стигна от Оборище и Евлогия Христо Георгиеви до, може би бях по средата на пътя до парка Заимов. Един от колегите ми видях, който много бързо тичаше в обратна посока и каза, не натам, не натам. И видях зад него как водата просто излиза от канала и започва да се разлива по улицата. Буквално за броени минути улиците там наоколо, всичките станаха като реки. Явно в Оборище поне към ония момент не се, нямаше как да се справя с това нещо, защото то все пак трябва да бъдат под определен ъгъл, да се оттичат, колкото и да се оттичат, ако е много яростен дъжда, ако е много обилен валежа, няма как да се справя с тази ситуация. И буквално за броени минути до нас колите направо си плуваха във вода. Беше много шантаво, много шантаво преживяване. Скрихме се в сградата на училището, де. Хубавото е, че има много ясно разписани правила, какво да правиш в случай на наводнение, така че бяхме готови даже и за това. То това е, че на много места има някаква подготовка в даден град, като цял хората в такива случаи как да действат, и тук сме сравнително, както по-рано споменахме, късметли, че няма, дори да има някакви големи порои, няма чак съборени сгради, жертви, така нататък най-често. Да. Докато, например... При нас София имаме предвид, защото, нали, не рядко покрай големи дъждове и покрай снегове си има села в България, които, за съжаление, става страшно там. Да. Особено където няма улици и стават реки от кал, просто е... Да, в Средна гора или в близките села от другата страна към подножието на Стара планина имаше последните години доста проблеми. Страшна работа. Слушателите могат да намерят, може би, в интернет сега актуални снимки от Полша, да кажем... тук имаме една, която може да пуснем после в бележките. Жоро, ако чуваш, може да я покажем. От Полша, където се вижда как дори при някакво наводнение преди 20 години е доста по-слава, доста по-низко нивото на водата, колкото сега. И те стават най-много често тези неща. Те за това са така бедствия, защото стават рядко и не хващат неподготвени, сравнително рядко все пак. Това може би е една, нали, символика на по-различен дъжд, не е просто какъвто е дъжд, това си е порой. Което пак на езиковата тематика ме навежда на мисълта, че в някои езици, както знаем, че има доста лексика специфична за определени така реалии, свързани с културата на дарения език. Например, както е ясно, че ескимо, не знам в момента конкретни примери, но при ескимосите има много думи за сняг и така нататък. В японския е японски един език, който има много думи за дъжд. Сега, тато не е
там климата не е екваториален или тропически, макар че се доближава на юг до тропически. Съответно не вали през цялата година или там да. Цяла половин година дъждовен сезон, но пак има един дъждовен сезон в началото на лятото, Цую на японски се казва дъждовния сезон, който наистина вали, кажи, зависи от коя, в коя част на страната е човек, но да кажем началото на лятото започва с около месец дъждовен сезон. И вали през повечето време, спира, може да вали, да почне да вали 5 часа или пък може да почне да вали 5 минути по рой да спре, след 10 минути пак да започне да вали 15 минути по рой да спре. Пълно разнообразие, да разбираме. Но на японски аз се порових така и да си припомня още думички. Те са толкова много, че няма как да ги запомня всички човек, може би за дъжд. Но има, например, думичката Сами Даре, която е майски дъжд. Аха. И се пише с иероглифите за май и дъжд. Има, да кажем, ханге аме. Аме е дъжд по принцип на японски. Да, това е снимката в Полша, доста скандална. Тежка и работа е там, да. Надявам се да са успели да избягат хората. Ханге аме на японския дъжд, който вали след като е засят ориза. И някак се го свързват с божеството на ориза, който се прибира и почва да вали дъжд при неговото прибиране, което има може би лека тъга в това, нали? Но пък също време за ориза, там трябва доста вода. Да. Друг дъжд, юдачи, дъжд, който вали през лятото рязко и има грамотевици с него. Имаше и да кажем Харо Саме. Харо е пролет. Пролетен лек дъжд. Mm-hmm. И много такива думи на японски, десетки има. Може би в японския са много, защото първото дъждовния сезон, който е традиционен, помага за това. Може би, както по-рано, като се говорихме с теб, ти беше споменал, нали, връзката с Шинто, което вероятно има връзка, има така роля в това. Шинто, японската анимистична така група вярвания, които са свързани с природата много. И отделно това в японската поезия традиционна. Дъжда е образ, който се появява доста често там, нали така? Ползва се природата като цяло и това допринася да и дъжда да се ползва. Не само природата, ползват се природни препратки за сезоните. Да. Така че кажи, като четеш традиционна японска поезия, много, ако познаваш тези препратки, можеш много лесно да се ориентираш за кой сезон става въпрос. А там дъжда по-скоро пролетен, по-скоро есенен, имат ли такова някакво деление? Тоест... Има всякакви, да, има и пролетни, има есенни, ето Шигуре е дума за есенен дъжд, не кажем, да. Който е свързан с, така като чета сега дефиницията, е свързан с дъжд, който може да вали при по-ясно време също, което е интересно. Ами да, с всички може да се свързва. Не трябва човек да знае конкретно точния тип дъжд, точната дума за дъжд. Естествено има много думи за силен дъжд, порой, така, лек дъждец и прочие също. И в този ред на мисли има в японското изкуство не само литературно и графично доста изобразяване на дъжд, като Жор, може ли да покажем тук едно укиоэ, една дървена гравюра с много силен порой на един мост на река Сумида в Токио или Старото Едо. Ето я тази картинка, където между другото оказва се, че е много трудно. Това е укиоэ, дървена гравюра. Да. Имаме в някои галерии в България такива изложени. Не е нарисувано, е печатано от дърво. Да. И се оказва, че е много трудно да се изгравира този дъжд. Те са много тънки ивици. Ако се загледа човек, има даже два типа дъжд. Един са тези дълги черни ивици, другите са едни малко по-наклонени на страни, по-ситни, които добавят още динамика. И тази конкретно мисля, че беше на, сега ще ви кажа на кой, на Хирошиге, от Агава Хирошиге е тази, да, това е укиоэ. Едно друго популярно, Жоро, е малко по-весело, с по-лек дъждец. Изглежда направо приятно.
Да, даже се нещо, не знам дали са пияни тези господа там, но нещо един я се качи върху другите двама. Това е на Отагава, как се казваше този, пак е Отагава, ама не е Хирошиге, а е Отагава Хирокаге. Те са така, кажи речи, да, като поредица различни. Да не са роднини. Ами най-често не са, понякога са, но най-често не са, просто се предава нещо като в гилдията, така да се каже, може да се използват някои имена, като фамилни имена, те не са често фамилни, но ги използват като така, майстори в тази сфера. Тоест до някъде и като артистичен псевдоним, да, който си такова. Го прехвърлят. Да, да, по-скоро. Интересно много. И да, така, в японското изкуство се среща доста дъжда, а един по-съвременен пример е последния филм на, т.е. не последния филм, но филма по последния сценарий на Куросава, на Акира Куросава, който се казва на японски Аме Агару, което значи издига се дъжда буквално, да. Но е, значението е, че спира дъжда. Превежда го като след дъжда. Филма After the Rain на английски. Той не е режисиран от Куросава, защото умира малко преди, мисля, че да започнат да го снимат, но го снима един негов асистент, с който са работили много дълги години. И аз тук исках да те насоча посредством този филм към една друга символика на дъжда. Нали, тук ти спомена за спокойствието, за меланхолията до някъде. Но ми се струва, че една доста често използвана символика на дъжда в изкуството е промяната. Просто се ползва като едно така измива един вид старото и идва нещо ново, или просто смяната на времето също допринася за това. След дъжда във филма става въпрос за една... Това се развива действието в... Не се казва точно кога, ама е, но не е съвремето. Преди някой друг век, един-два века, да кажем. И мъж и мисля, че неговата жена... Ронин, да. Самурай без господар, решават да се приотият в една страноприемница и вече там се случват различни неща. Той има и така спречквания с местни други, ще кажа, биячи, не са точно биячи, но да кажем мутрички. Войни. Да. Да. И... Застрахователи. Местни. И го препоръчвам да на фенове на, за феновете на японското кино, особено този филм. Но ето един пример за това как дъжда се ползва като промяна. Тоест, вали, има така един трязък от време, през което се случват някакви неща, докато вали най-често по-затворени, ограничени. След това всичко е различно, сякаш съвсем различно. Добре, дай тръгнем по тая нишка на промяната. Всъщност, като си говорим и за символизма на дъжда и да видим как, къде се появява в културата и с каква промяна евентуално е свързан. На мен ми хареса това, което казваш, две неща. Едното е за повдигането на дъжда, което със сигурност ми се иска да му отделим известно внимание, защото дъжда е много интересен с това, че той се спуска отгоре. И аз мисля, че това е една от причините да бъде толкова лесно обожествяван и идентифициран с богове като цяло, защото някакси нещо, което идва от земята, усещането е, че идва от по-познато място. Особено във времето, в което все пак се формират всичките митологии. Нали, човек е на земята, макар и да казваме, че има подземен свят и съответно небесен свят, който е нещо различно. Все пак подземния свят, нали, ако вземеш една лопата, дет се вика, и започнеш да копаеш или влезеш в ета пещера, през която като вървиш, нали, се стига. Орфей все пак слиза долу в подземния свят, за да си вземе Евридика и след това излиза. Можеш да влезеш и да излезеш много свободно. От друга страна обаче, в това, което се намира отгоре над земята, то е много по-недостъпно за човека. И до там няма как просто да влезеш и да излезеш. Нали, птиците изглеждат свободни и така нататък, ама знаем за Икари, неговия печален полет, в крайна сметка. Тоест, човека и дори, нали, да се използват някакви приспособления, те не могат да те издигнат твърде много нагоре. И съответно дъжда изглежда като да пада от нищото, от някакво магическо кралство или едно магическо измерение, което е просто боговете. Много чуждо. И затова боговете, много лесно. Те богове може да има и на подземния свят. И това е съвсем нормално. Както
По същия начин, много често богове на океаните, моретата и прочее, където, особено в времената, нали, митологичните времена, когато митологията е била стандартното обяснение на света, човек не е могъл да изследва по никакъв начин дълбини много по-големи от, дето се вика, няколко пъти своя собствен ръст, нали, дори да може да задържи дъха си и да се гмурне до някъде, със сигурност не е било като сега да знаем приблизително. Ние дори сега не знаем много-много за дъното на океана, камо ли пък тогава. И тия недостъпни измерения винаги са много лесни, за да бъдат обожествени по някакъв начин. А небето е супер недостъпно, защото ние можем да го видим, обаче ние всъщност какво виждаме? Нищо не виждаме. Виждаме един безкрай, който продължава някъде нагоре. Нощем има някакви звезди и някаква луна. И може да кажем, е там, нали, през деня има някакво слънце, ама къде точно се намира то, в какво точно се намира то? Изглежда сякаш има нещо отвъд него, и то много, безкрайно на практика отвъд него. И съответно дъжд, който се посипва, нали, той просто идва от къде идва. Та много магически. Много интересен. И затова вдигането на дъжда харесва ми, нали, че това заглавие е подбрал. Не знам дали самия Куросава го е подбрал заглавието или в последствие е било избрано, но именно то е едно такова оттегляне и на божествеността. Представи си, дъжда, когато се оттегли, се едно се вдига завесата, нали, и остава на сцената само човека. Разкрива се тая картинка, която тук ни касае. От друга страна, понеже споменахме вече наводнения, нещо, което е пряка последица от дъжда. Виж колко интересно, дъжда се явява като някаква преса, докато работим с пространствата. Значи, дъжда вали отгоре, обаче той попива в земята или стига до земята и започва да се натрупва и отдолу започва да се издига нагоре. Реката се издига, морето се издига и прелива и така нататък. И какво се оказва, че човек и неговата цивилизация е смачкана между дъжда, който вали отгоре, и това негово проявление, което в един момент започва, когато е попило достатъчно, започва да се издига нагоре. Тоест, озоваваме се буквално в менгемето на дъжда. Да, обаче освен това имаме нужда от него, защото за да имам питейна вода, течаща, и за да растат растенията и да се хранят животните с храната, която консумират, ни трябва вода, за да расте живот като цяло. Така че хем се молим, нали, за вода, т.е. не се молим сега, надявам се, но хем се молим и да няма твърде много. Да, но със сигурност има култури в момента, в които се молят хората за вода, вероятно, по-изолирани. Но се молим, да, да не е прекалено много. Mm-hmm. Еми, ето ти е от тук и промяната. Едната ти промяна е точно тази, която също можем да я вържем с, да я проследим на практика до митологията още на древния Шумер. Дъжда като някакво божие семе. Там, отгоре той посипва се върху земята и богинята земя ражда живот вследствие на досега с това семе. Тоест, дъжда като положително променяш, дъжда, който дава живот, дъжда, който води до разцъфтяване, дъжда, който в ден днешен, понеже, нали, някак си всичко е много по научно обяснено и имаме тук формират се тези капки, падат, случва се еди какво си този процес, онзи процес и тъна, но можем поне да се порадваме на дъжда като измиващ прашасалите дървета. Не знам дали си обръща внимание на мен, може би любимия ми цвят изобщо от цветовете е зеленото на листата на дърветата по време на дъжд, когато всичко много посивява, а в същото време водата, която пада отгоре с достатъчна сила, е измила тия иначе леко сивеещи зеленини на листата. Да, има нещо по-различно. Аз не мога много добре да го обясня научно защо. Може би просто светлината, като е по-различна, така по-забулена, по-сенчесто, изглеждат по различен начин цветовете, но определено аз го забелязвам и на мен много ми допада това, наистина. Но не мога да го обясня много добре научно. Ето, тук ни липсва един Никола Кереков да го призовем. Изпращаме му специални поздрави. Никола заедно с Петко води Рацио Уикли, седмичната Рацио рубрика за новините в света на науката. Така че, ако случайно чуят епизода скоро, може би ще направят нещо за дъжда и те. Ако не са правили, аз няма се изненадам, ако в тия седмични новини има нещо покрай дъждове, ако не от тази, то от някои от предишните години. Но, нали, това е едната положителната промяна. Очистването, пречистването, дъжда като душ. В крайна сметка ние, нали, под душа общо взето се намираме също така под дъжд.
вали отгоре нещо, пръска там, ние се замиваме, хоп, айде вече сме чисти, спретнати и готови за нови подземни. Слава Богу, нищо не е покълнало по нас, не са израснали гъби или някакви други растения по телата ни. Но сме премахнали мръсотията, преобразили сме се и идваме в един по-чист вид. От друга страна, като казвам очистване, дъжда го виждаме, особено говорейки за нашата културна традиция в Библията, като буквалното очистване. Да. Големия потоп, който старозаветния бог казва там, а тук не ми харесва как вървят нещата, нали? Айде, Ноев ковчег, нали? Ной, изглобявай кораба, взимай по две от всички животни и аз всичко останало, пускам един дъжд, който известно време няма да спре, да удави, да очисти, буквално да прочисти творението и после вече лека по лека ще намалее нивото на водата, всичко като е готово и вие биете един рестарт, да, голям на целия проект. Дъжда всъщност е и много отново божествен инструмент, но който не непременно е свързан с такава положителна промяна, т.е. тя е положителна от гледна точка на Бога, който казва, нали, нещата не вървят добре, дай да ги очистим и да ги започнем от начало, но от гледна точка на очистените вероятно не изглежда толкова добре. И трябва да ти признаем, то е много ирационално, което за рацио не е толкова типично да го обсъждаме, ама пък струми се любопитен факт и съм сигурен, че не съм сам в това нещо. Ами, на мен, честно казано, всеки път, то всяка година това се случва поне поведнъж, когато има голям сериозен дъжд, който вали, вали, вали и не спира, и аз не мога да не си задам въпроса, а какво ако не спре? В смисъл, какво просто ще стане, ако този дъжд продължи да вали, продължи да... Колко време е времето, в което е търпимо и разбираемо този дъжд да не спре? Примерно, ако след 3 часа не спре, ще си каже, ей, много дъждо. Ако след 5 часа не спре, ще си каже, ей, то ден, днеска цял ден не спря да вали. Ако след 10 часа не спре да вали, какво ще си помисля? А, на следващия ден, ако продължи да вали, какво ще стане? Представяш ли си смисъл? Ще си кажеш, трябваше да стана дърворазбар, да мога, такова дърводелец, да мога да направя лодка. Нали? Което ми напомни, между другото, на една история будистка, на която попаднах за потоп. И известно е, че в различни религии и народи има древни истории за потопи, както в Библията, както в Дана. Като мисля, че не е ясно дали за един същи потоп говорят, някои теории това казват, но други пък няма как да знаем като цяло. Друга вероятност е просто да се повлияе на самите истории, т.е. някъде да е имало една в по-древна култура, да кажем някъде в Индия история за потоп, която да е минала по, така, през търговия или друг културен обмен, да е достигнала и да е повлияла съответно истории в, да кажем, Шумер. Сега Шумер може би са по-стари. Да, напълно възможно е от първата ни цивилизация да имаме тази история, която да се възпроизвежда в различните легенди. Просто да е стигнала, нали, до някъде. Не е задължително да говорят различни народи древни за една и същи потоп, но не е ясно. Но тази будистка история е интересна. Даже бих казал до някъде забавна. Тя разказва явно за някакво село индийско, където са живяли 1000 фамилии на нечестни дърводелци, които обяснявали на хората колко са яки и как могат да правят всичко, къщи, столове и прочие, взимат им парите и накрая нищо не правят. 1000 фамилии, това е готино. И накрая от някакъв момент цялото решили да ги изгонят, защото много не ги харесвали вече. И те трябва да намерят ново място, на което да живеят. Но понеже са много добри дърводелци, са направили кораб и намерили някакъв много красив остров. Много късмет скарали. Там живеел само един човек, който бил претърпял корабокрушение на острова. И той им казва, че има супер много храна за всички, че е много комфортно всичко има. И те решили да се заселят там, но островът бил обладан от духове. И тези духове имали само едно условие, когато ходят до туалет на хората, които живеят на острова, да се зариват с пясък, каквото и да е. Обаче дърводелците много се изкефили на живота там, пили, веселили се и забравили за това, и духовете им пратили на крайния потоп да унищожат домовете им, които са били направили там, защото не спазили единственото условие на това перфектен остров. Както много често става, нали? Едно условие да има,
но не го спазва. Знаеш, ако има едно условие, задължително няма да бъде спазено. Да, да. И така, продължава историята с още детайли. Какво не могли да се спасят в кораба си с всичките си дърводелски умения? Изненадал ги е. Ами... не, не са искали да ги убият, искали само да ги прогонят. Ага. И така. Накрая... Значи извода, ако ще има тежък потоп, по-добре да си дърводелец, така ли? Стана. Да. Ами ако си дърводелец, ще имаш някакво предимство, ама трябва да имаш и дърва. Все пак. Но тук, тук при тази история разликата е, че става просто конкретно за един остров. Никой не обяснява, да, че целият свят е бил потопен, което е доста по-крайно. Ами, той климата все пак се не е свързан. Сега, както гледаме потопите в Полша, в Европа, няма как да не се помислим какво би станало, ако и при нас има нещо такова, ако дори сега е тук, както ти казваш, съответно. Добре, да сме подготвени за тези неща. Не сме били подготвени в, както може би почти винаги, но един известен такъв случай изглежда е Флоренция, да, през 1966 година, когато става, се случва известен потоп там на река Арно или Арно, извинявайте за произношението, не съм сигурен на ударението къде е. На 4 ноември 1966 година, което се смята за най-голямото наводнение в историята на Флоренция, поне от 1557 година. Само ето една снимка как се измиват след наводнението труби на изкуството, за да се първо да се изчистят от всичките буклуци, които са били да замърсени, след това да се изсушат. Но се смята, че едно... Може би няколко милиона книги от няколко различни библиотеки биват пострадват поне. Сега дали биват напълно унищожени, със сигурност пострадват доста от това наводнение и също така доста картини и други творби на изкуството, други произведения. Като мисля, че най-известната картина, която е засегната е на Джорджо Вазари. Отново се извинявам, ако Вазари правилно го произнасям. Да. Която е много голямо платно. Може да го покажем може би него на екрана е сега. Той е доста пострадал и май чак е сега преди 6-7 години 9-8 някъде там 2016, ако не се лъжа, го излагат след дълги десетилетия реставрация и пак не е изцяло оправено. То няма как, може би някои неща е изцяло да се оправят. Сигурно в един момент. На Донателло е една известна скулптура, по-скоро всъщност мисля, че е дървена, да, дървена скулптура, също е засегната, не съм сигурен обаче точно какво от нея е засегнато, но сигурно се засегната е после реставрирана с Мария Магдалена. И да, от, даже мисля, че в някаква група хора създават нещо като болница за повреждение на изкуството, ага, болница за изкуство. След това наводнение, в което да се грижат за реставрацията на засегнатите. Все пак това е Флоренция, но това е родното място на Ренесанса и на съвременното изкуство, може би да се каже. Та, определено доста усилия влагат след това да реставрират засегнатите, дайто я дървената статуя на Донателло. И... Но, сега, да, има засегнати хора със сигурност, много домове, трябва и това да спомене, не може само за изкуство да говорим. Засегнати са много хора, домовете им са унищожени. Мисля, че не са загинали много, защото се е случило в май, точно 4 ноември, ден, в който се празнува победата над Австрия през Първата световна война в Италия. И много хора са били, просто почивен ден, да, са били прибрали или са пътували. Та по тази причина се смята, че не са били чак толкова тежки човешките жертви, но все пак много при всички положения, е да, при всички положения възстановяване. Това също е нещо, което според мен в грозното лице на дъжда няма как да минем без да го споменем, че той е една...
доста проста на вид, нали, на пръв поглед стихия. Някаква вода пада от небето, трупа се долу, става наводнение. Това е, нали, то звучи базисно. Не е някакъв твърде сложен процес, нещо супер измислено, като нашите оръжия за масово поразяване, нали, което са друг вид стихия. И от друга страна, в момента, в който завали, в момента, в който се получи едно такова наводнение, се оказва, че пред една толкова обичайна стихия, човек се оказва абсолютно безсилен. В смисъл, ти какво можеш да направиш? Нищо не можеш да направиш. Нали, себе си може би можеш да се спасиш. За съжаление, понякога и себе си не можеш да спасиш, когато наистина потопа е така много яростен и се стига до човешки жертви по една или друга причина, но имуществото си изобщо не може да го спасиш. Аз не мога си представя, не отдавна имаше едно оплакване от хора от групата на Оборище, че навалял някакъв дъжд и се напълнили, нали, първият дъжд за сезона и се напълнили мазетата долу, вода, и какво ще правят сега, как ще ги отводнят. И нещо е просто като просто един дъжд. Нали, може да ти напълни мазето с вода и аре, оправи се после, как ще го отводняш. Това е толкова часове работа и такива усилия за нещо изключително. Просто камо ли някакво сериозно, огромно наводнение, което буквално може да ти да ти завлече цялата къща, дома ти на някъде, с цялото ти имущество. Ами, кара... Доста е страшен. Всъщност дъжда може да е много, много, много страшен и без да бъде всемирен потоп, който да изчисти всичко. Достатъчно един локален такъв потоп. Кара ни да приемем непреходността на живота, така се кажа. Да. Аз за това мисля, между другото, че при нас в западния свят, разбира се, предвид условията, които имаме, климатични, географски като цяло, дъжда по-скоро като че ли има леко негативен образ. Всичко това, което споменахме сега за наводненията, за тежките дъждове, поройните и така нататък, които причиняват имуществения понякога и поразяват и живота на хората като последица, е абсолютно вярно за нас. Меланхолията също е вярна за нас. Това, че създава едно леко депресивно такова състояние. Защото самият дъжд, той е бариера. Когато завали дъжд, ако с теб имаме някаква оговорка да се видим някъде навън и не е много успешно, може би си отменим оговорката и може би няма да се видим. Ще кажа, гледай, какво става навънка, нали? Я, стой си вкъщи, аз си стоя вкъщи, като се извали може да се видим, ако не е днеска, утре ще оставим срещата. Нали? Никой лут не излиза в най-големия порой, ако не е нещо важно, ако не е нещо спешно. Много преди локдауна от 2020 година, дъжда беше нещото, което много лесно можеше да те затвори за един ден вкъщи, особено ако е ден, в който не се налага да ходиш на работа, почивен ден. Събота, вали много дъжд, нали, питайте всички търговци на алеи на книгата и така нататък, които имат и пролетно, есенно издание, то винаги е някакъв дъждовен сезон. Нали, като стане много голям потоп, просто хората казват, днес май ще си свърши малко къщна работа. Да, ами некомфортно е да трябва да се съобразява просто с това човек и да е просто... Ти... Аз бях тази година на пролетта точно, се разхожих в Испания малко в гората, така се каже. Да. И ни хвана с баща ми дъжд през повечето време по пътеката. И ами, сега, тук е различно, нали, все пак ти говориш за града по-рано. Имаме повече избор в града, като сме имаме къде да се приберем. Ако ни хване дъжд някъде в планината или в гората, нямаме чак толкова избор, трябва да ще изкараме до някакъв подслон някъде, обаче през до тогава приемаме, че сме мокри, което всъщност аз мисля, че народите, които живеят в такъв по-дъждовен климат, го приемат включително японци, за които по-рано говорихме. Те може да се карат колела с чадъри или просто без чадъри, не им покачах толкова, може би на някои, нали, от тях. Тези култури според мен се свикнали, като ние при нас е малко по-рядко срещано, за да не сме изцяло свикнали с това сякаш. Може би оттам, нали, идва тази разлика. Сещам се, че и постерчето на моя съсед Тоторо е също с едно чадърче и един проливен дъжд. Да, и всъщност в филмчетата на студио Гибли чат пат се появява дъжда. Да, да, вали се определено. Ами те си играят пак с тази метафора за дъжда, за която си говорим до тук. Определено в малко по-леко приказен все пак
вид. Където още по-лесно да използваш дъжда като символ на промяната, защото в приказките, нали, както знаем, всичко може да придобие много силно символично значение. Да, и дъжда може да е малко по-страшен също, дори да не е под порой или потоп в приказките, просто от гледна точка на дете. Нали, ако гърми особено, дори да не е много силен дъжда, това е, може да е доста силна така метафора. Също дъжда е вятър. Често съпътстван от такива по-страшни от самия него феномени, които вече споменахме. Но от друга страна пък, да, все пак да погледнем и другото лице на дъжда. Това всичко, което казахме, е силно валидно за нашата част на света. Но, примерно, ако се обърнеш към една Африка или Южна Азия, там по съвсем различен начин гледат на дъждовете. Аз реших да потърся, сега специално за епизода, едно списъче с божества, свързани с дъждовете. Еми, честно да ти кажа, като отвориш списъка и виждаш доста наброй изброени най-различни африкански, южноамерикански, също и азиатски, примерно за Филипините, ако не се лъжим, и много дълъг списък от различни проявления на такива божества и богове, свързани с дъжд. А в тия, които са традиционно за нашия край на света, виждаш общо взето Зевс, бог на небето, грамотевиците, светкавиците и дъжда. Някакви като съпътстващ феномен, да, просто. Да, не е чак толкова централно. А, така. Пак във връзка с това, че, нали, за нас можем да кажем, че небето изглежда като едно много недостъпно място. За всички небето изглежда като много недостъпно място и затова там е нормално да се ситуира този бог. Обаче, примерно, в някои държави, попадна ми информация, че конкретно в Ботсвана валутата се казва Пула, което е думата им за дъжд, с което те отразяват важното икономическо значение на дъжда. И всъщност, примерно, в много африкански митологии дъжда играе изключително важна роля и съответно си има божества, които са много и най-различни божества, които са дъждовни божества. Защото за тях дъжда е много по-важен. Дъжда е, нали, когато завали дъжд, по-скоро това е някакъв радостен повод, защото знаят, че има вода. Там имаме, знаем, в Африка проблема с водата винаги е стоял. Да. Особено в по-сухите райони, каквито естествено има немалко. Да, извън централната част. Извън централната част, точно така. Но ето там гледат по съвсем различен начин на дъжда. Там много повече предполагам, че дъжда в този му вид на дарител на живота и дългоочакван, молитви за дъжд се правят там. Знаем северноамериканските народи, нали, така би трябвало да ги наречем, тия Native Americans, индианците, както са ни известни тук, с техните танци за дъжд, с които призовават дъждовете да се появят. И прочее, това са някакви много интересни такива културни феномени, свързани с дъжда, които при нас изобщо не са познати. В смисъл, при гърците също е имало някакви ритуали, свързани с дъжд, които все пак са малко или много. Всяка цивилизация има нужда от дъжда във връзка с това, че искаш да имаш богата реколта. За да имаш богата реколта, напояването ти трябва да е добро, трябва ти дъжд, трябва да вали. Но не е нещо толкова специално. Аз даже мисля, че беше, не знам, 2010-2011 или кога беше, имаше и някакво странно явление, ти имаш тук достъп до интернет, може да го провериш, в Тексас, в което призоваваха хора да се съберат за някакво всенародно призоваване за дъжд. Не си спомням как се казваше, някакъв Prayer for Rain, Texas, примерно 2, не знам. Преди 15-ти на години. Да, намерих го 2011 година точно. Един уикенд от петък до събота, 22 до 24 април, тексаския губернатор Рик Пери е помолил тексасците да се молят за както в кавички излекуването на нашата земя. Точно така. И за край на сушата. Като гледай, това е само преди 15 години нещо, което се случва в една от най-големите държави в света. Да, и не просто голяма като население и територия, голяма като мощ. Губернатора призовава за молитва. Граждани на Тексас, нали, моля ви се, молете се този уикенд, защото нищо не ни остана. Смисъл, изчерпаха се всички други средства, които имаме. Аз бих го приел това за пародия, ако някой е така
пи, нали? Да кажа извън контекст или някаква фантастика. А, така, този... Ама по-скоро антиутопия. Или да излезе губернатор и да каже, да всички заедно се молим съвсем сериозно, да, за дъжд. Да. Сега... А, интересно да трябва, че не е споменал как точно да се молят хората за дъжд. Просто да се молят. Той е наистина някакъв ход, който просто... И резултатът е бил, че сушата е продължила още по тежко за още 4 месеца някъде, така че явно има обратен ефект. Не са се молили правилно, ето следващия път с инструкции или една листовка за молитва за дъжд. Нали, той, след тук ние се шегуваме, ама сигурно на тях им е било някакво брутално страданието в този момент, нали, заради тая суша. Ние тук се базикаме с самия ход на, да, абсолютно, нали, на губернатора. Но ето, по тая причина дъжда, примерно, има гигантско отражение върху градоустройството. И за мен това, да речем, е много интересно. Не съм сигурен дали има друга стихия, която да е толкова задължаваща по отношение на не просто на строителството, а на изобщо начина, по който си строиш града. И може би все пак в земетръсните зони се съобразява и това нещо. Но трябва да имаш шахти, които да отвеждат дъжда, трябва сградите да са така направени, че дъжда да се отвежда. Аз много искам да си направя равен покрив с тераса, нали, на него, обаче тук климата ми казва, ама през половината година ще имаш басейн, ако си го направиш това нещо, един плитък басейн отгоре, ако не му направиш хубаво оттичане. В този смисъл дъжда е пряко свързан и с модата. Всякакви форми на дъждобрани, чадъри и така нататък, които се появяват в едни сезони и напълно изчезват в други сезони, също са свързани с наличието на дъжд. Ако го нямаше дъжда, нямаше да знаем какво е чадър. О, да, да. Нямаше ни трябва. Може би парасола, все, да, пак, слънце, който е слънчобрана, щеше да бъде употребен, ама... Ето, между другото, много интересно устройство, което е едно и също нещо, се разбира се, направено по малко по-различен начин, се ползва както срещу слънце, така и срещу дъжд. Между другото, аз намерих няколко изображения, ти спомена за Филипините, за божествата на дъжда. Ето едно, което може да покажем на филипинци, танцуващи танца дъжд. Изглежда доста динамично на снимката, само снимка е. Да, на хората, които ни слушат просто като радио, да, като аудиоподкаст, извинявайте, няма как да ви предадем това изображение, но ако си пуснете видеото в YouTube, евентуално искате да го видите, може да го видите или просто потърсете как изглежда. Да, ето го. Доста артистично, в интерес. Може би, не знам дали ако само го слуша някой, би си представил точно това като изображение. Аз със сигурност не си представях точно това, като казахме филипински танц за дъжд. Ами да, има. Ами той може би има някакво влияние по-съвременно, също не съм сигурен. Със сигурност, да. Това мисля, че се води за конкретно танц, свързан с културите на колективно име на няколко народа в Филипините, което се нарича Думагат. Отново може да не го произнасям много правилно, но да, Думагат народите. И намерих едно изображение на картина на Джордж Катлин на танц на племето в Северна Америка Мандан, което изглежда така вече малко по-драматично, тази картина. Доколко е реалистична, пак не знам. Бих казал, но... доста по-драматично, няма какво да се лъжим. Определено по-драматично. И само докато сме на тема за Америка, исках да ти спомена още за две картини на Франсис Палмър, художника американска, да, от 19 век, които показват точно тази разлика между потопа и в случая река, но обикновената река, която е просто на едно ниво. Ето го, с потопа има, между другото, отново доста унищожени сгради, което е ясно, но има един интересен детайл, че на двете картини има парник, как се казваше, влак, кораб с параход, точно така, да, ще кажа, парников кораб, параход, което е, се оказва, че е било много така популярно средата на 19 век в изкуството в САЩ поне. Но това е една и съща, кажа речи, сцена, почти една и съща река, пак има сходни действащи лица и в двете картини, но едната показва много идилична
сцена, докато другата вече показва унищожението. Mm. На то параход само му липсва Вернер Херцог и една джунгла, нали? Фицкаралдо. Точно, да, да. Което сме споменавали поне 2-3 пъти в последните епизоди. Много интересно, че става дума толкова честно. Може би трябва да направим един епизод за Вернер Херцог. Може. Защото той се просто е гениален. Добре, той се бори с природата много. Да, факт, абсолютно. Ма дай като сме на вълна картини, хубаво. Аз също си помислих, когато ще си говорим за изкуство, да покажем и друго лице на дъжда в изкуството. Аз мисля, че една от най-убедителните и красиви за мен дъждовни картини е една картина на любимия ми Клод Моне, която е Скали край Пурвил дъжд или нещо подобно се казва. Можеш, ако можеш да я намериш и да я пратиш на Жоро. Защото това, което видяхме сега, потопа и спокойната река, са наистина много хармоничният дъжд. А сега това, което ще ви покажем, тая картина на Моне, тя е хаотичния, брутален дъжд, който наистина пада като завеса, от който не се вижда абсолютно нищо, който просто е една мощна и брутална агресивна стихия, и в същото време с тези успокоителни сини или лави тонове, които използва, а за мен поне предизвиква много противоречиво чувство картината. Едновременно усещането ми е за бурност и за баланс. Не знам как да го обясня. Тя просто... Ами, то може би едното от гледна точка на гледащия, другото от гледна точка на участващия в случката, и те са доста различни, и може би с това се играе Моне в случая, защото ето ние като четем за потопи, или гледаме в филми потопи, или картина на потопи, и реагираме по един начин, който е много различен от това, ако сме ние участници в нещо такова, и може би и тук го има това. Ми да, виж, може да различиш едни скали там, някакъв бряг, нещо се случва, ама в същото време е вода отдолу, вода отгоре, сега това, че се намираме, разбира се, на брега е изключително в полза на успокояващата част от картината, и може би дори сега като я гледам, точно в този момент ми се вижда много по-спокойно. Обаче, когато за първи път я видях, спорът си казах, вау, какво случва в тази картина тук? Виждам, че се случват много неща, има облаци, има някаква стихия, нещо. Не. Морето не е толкова бурно, колкото примерно при Търнър. Не знам дали си разглеждал там какво се случва при него. JMW Търнър. Неговите картини се случват неща, и там има много вода, и съм сигурен, че има и някои, които са много дъждовни картини, но там са вече бурни стихини, там дъжда е последна грижа, там морето много често е тая луда стихия, понякога просто пък са изключително успокояващи, но винаги е ни такива мъгляви, много неясни, завъртени изобщо. Да, те са малко по... не са по-драматични, но... ето, например, аз намерих сега една, която е с дъжд над морето, която пак... може би ще покажем всеки момент... пак изглежда много драматично, но далеч. Обаче тук даже при нея малко повече се личи дистанцията, защото една голяма част не е бяла просто или така сивкава, но по-ясно те отдалечава от бурята. Тук в картината на Моне малко се чувстваш като участник, според мен, в, абсолютно, в тази да, ситуация. Да. Самата картина за льда. Ето на Търна не има от известните май, но е дъжд над морето. Ами... топ. Виж, прилича, дъжда прилича, не ти ли прилича на някакъв паяк или някакво друго такова чудовище, което е надвиснало над морето? Да, да, се много изяжда. Аз се мислях за това обаче, как би реагирал един по-древен човек, когато види нещо такова отдалече? Дали непременно, както сега, след като познаваме всички тези стихи, аз знам, че трябва да бягаме и да, по някакъв начин да се опазим от тях, да сме намерим някъде подслон. Или би си казал, вау, това е много интересно, трябва да се доближа, за да го изследвам, да го опозная, да го разуча. Ми не знам, може би много зависи от човек как би се почувствал. Защото то е другото нещо, е, че ти като гледаш така гигантска стихия, дори на разстояние от теб, един от въпросите, според мен, който би трябвало да се появи в съзнанието ти е това колко бързо се движи. В смисъл, колко бързо това нещо ще стигне до мен. Колко наистина е далече или само изглежда далече, обаче приближава заплашително. Това ми напомня, между другото, за цунамитата, при които е добре всъщност като цяло да знаят хората, че малко преди да има цунами, се оттегля водата, се отдръпва. Да. И
Това всъщност, ако не го знае човек, може да си помисля, че може да влезе по-надълбоко и е много, много яко, нали, колко е плитко. И го правят хора днес, ще се обърка тази грешка. Обаче, да. И между другото имаше истории, сега едно последните от по-големи цунамита в може би Индонезия или Малайзия, някъде там, mm-hmm. последните 10 години, как децата всъщност реагират по-логично, защото за тях те нямат толкова опит с водата и те виждат нещо странно. Те не приемат това, че се оттегля водата за нещо подтик към влизане на дълбоко, те го приемат за нещо странно и реакцията им е да се отдръпнат. Да избягат, нали, далече от него, но много възрастни не го гледат вече по този начин и решават да... Нали, да не знам дали са много, надявам се не са, но има такива случаи. Което пък всъщност тук ме навежда на мисълта за приливите и отливите, които mm-hmm. не са точно свързани с дъжда, но пак са свързани с един цикъл на вече доста по-естествен, по-чест цикъл, така се каже, да. на две сменещи се състояния. Обаче приливите сякаш по-скоро в изкуството се споменават като нещо позитивно. Mm-hmm. Нали, прилив, да, самата дума прилив на български е позитивна. Прилив на енергия, да, прилив на емоция. Да. Като отлива е нещо по-негативно. Нещо, което се източва, отлива се кръвта, оттича се от тебе някъде, нали? Да, да. И ето, попаднах няколко примера. Един е от Шекспир от Юлий Цезар, мисля, че четвърто действие е третата сцена, където Брут казва в превод на Валери Петров: в плаването на живота има момент на прилив, който щом го хванем, понася ни към слава, а пропуснат оставане за цял живот с кил, заседнал в плечини и злополуки. Нали, пример от Шекспир за плюсовете на приливите, да. И минусите на отливите, който звучеше много красиво и на английски в оригинал, разбира се. И има, оказа се, интересна така, интересно вярване, доста утвърдено в миналото, май идва още от Аристотел, или поне така се споменава в Златната клонка, ли се казваше, на един труд антропологичен от преди стотина години, където се отдава на Аристотел тази идея, че хората се раждат при прилив и умират при отлив. Ага. И това се твърди, че се среща в различни култури. И Дикенс го използва в Дейвид Копърфилд, където казва, пак тук в превод на... След малко ще кажа преводача. Всъщност, но цитатът е в диалог. Отива си с отлива. С отлива, хората, които живеят по брега, каза мистър Пеготи, умират само когато има отлив, а се раждат само в момент на прилив. Сега той се отива с отлива. Ако преживее този отлив, ще се замине с следващия за човек, който е да. На смъртно него. Смъртен удар. От Дейвид Копърфилд. Тази идея, че хората се раждат с прилива и умират с отлива, също явно е така, доста трайна в културата, западната особено. Това е интересно, дали има и някое такова вярване, свързано с дъжд, примерно някой роден по време на буря или нещо подобно, дали носи по-специални белези. Само да спомня, белези. Понеже казах, че ще кажа преводача, Неля Доспевска е преводача на Дейвид Копърфилд, който цитирах. Ами за... Според мен сигурно си има... Сега нямам конкретни примери в момента, но приливите, отливите още повече все пак влияят на живота ни, най-малко на плаването. Да. Ако има прилив, накажем, много по-лесно, може да стигнем брега все пак с това, нали, може да го усетим и в когато плуваме просто в морето малко, макар и нашето море не се усеща чак толкова, но има други места по света, където отлива просто е някакви стотици метри да. Навътре, много по-ясно се вижда разликата между двете, просто колко е силно това. Да. Аз да затворя темата за картините, но не и за изкуството. Тук може да споменем сега и за други места, където се появява дъжда. Аз съм се сетил за няколко и съм си извадил. Има още една картина, обаче, която съм се сетил, която асоциирам с дъжд. Не знам дали ще се сетиш коя е, ако ти кажа, че картината е на Магрит и тя не непременно е дъждовна картина. Просто асоциацията е с дъжд. Казва се Голконда. Трябва да се припомня. Искаш ли да я отворим и да видим? Да. Да.
Разбирам. Тя е, сега като я покажем, ще видите, 1953 година е, я нарисувал Магрит. И то показваме малко. Казвам, че не е непременно дъждовна, защото има едно нещо за дъжда и това е, че дъжда не е статичен, а дъжда се движи. Докато тази картина не се опитва по никакъв начин да създаде усещане за движение, според мен. Това, което ще видим, може да се случва нагоре, може да се случва надолу или наляво или надясно. Аз малко за хората, които само слушат, точно не сме видели картината и заради това нищо не казвам за нея, докато не се появи на екрана. Но тя е много статична. Както между другото, като цяло Магрит, нали, създава това усещане в неговите картини за една застоялост. Много пречупва по така, просто начини нереалистични. Абсолютно сюрреалистични. Ето е картината. И ето е картината, която на мен ми напомня на дъжд, просто защото изглежда като хора, които падат от небето, но дали падат или се издигат към небето, да. Или се движат настрани, нали, не е много ясно. Те са обаче страхотно геометрично разположени през едно и също разстояние, един спрямо друг, просто на различни планове. Тъй изглежда това малко като някаква решетка от хора, която издигната. Но на мен винаги тази картина ми е била дъждовна. Винаги съм си представил, дори ако ме попиташ как си представяш тая картина, аз бих ти казал, че си я представям не просто с хора облечени с костюми, които се намират на различна височина между фасадите на едни сгради, посредата им, до покривите им и над покривите им в небето. Бих ти казал, че си ги представям с чадъри, а не само с бомбета. Нищо, че нямат чадъри. Да, няма чадъри, всъщност. Което е интересно. Така че, може би, ако беше искал да ни каже валят хора, можеше да им сложи чадъри, тогава щеше да е много интересно, защото те едновременно щяха да бъдат дъждовни капки и пазещи се от дъжда. Докато сега не, сега просто са разположени и висят в пространство, но просто усещането, което винаги ми идва като видя тази картина, е за дъждовност. А кара ли те да мислиш дъжда като нещо живо? Ами, обикновения дъжд по някакъв начин. Много ми е трудно да направя непременно тази асоциация, защото аз когато го видя се връщам в началото на този 21 век, когато бяхме с теб деца и Джери Халиуел блъскаше във всяко едно радио с It's Raining Men, тъй като това буквално ми изглежда като мъже, които валят от небето. Не знам дали знаеш, че нейната версия всъщност не е оригиналната, а оригиналната песен е на The Weather Girls от 80-те години, началото първата половина на 80-те години. И даже е номинирано за престижна музикална награда. Не спомням сега точно за какво, може би за Грами. Предполагам. Валяло е. Да. Гледах клипа, много екстравагантен. Ще оставим един линк, няма да издавам нищо, но оригиналният клип да. На The Weather Girls, It's Raining Men, Hallelujah, It's Raining Men, нали е това нещо, но просто трябва да се види. Той не е за разказване и човек си казва, еха, 80-те години, колко wild, нали, каква лудница, просто това нещо, някой го е направил и са го излъчвали по телевизията и е било страхотно и хората са ги хвалили и това нещо го награжда. Вау! Окей, добре, това се случва. Ти имаш ли си някаква така песен или нещо, което асоциираш с дъжда, защото има различни начини, по които можеш да го, според мен, да го вържеш. Примерно аз, понеже реших сега да се изчерпя само до няколко примера, другото, което ми хрумва на мен, когато чуя дъжд, винаги първата ми асоциация е Fleetwood Mac. На мен това ми е страхотната музика за навън ще вали и аз сядам и си пускам Fleetwood Mac вкъщи и се отпускам и ако ми се чета, ама честно казвам, когато слушам Fleetwood Mac, ми се слуша Fleetwood Mac и не бих се занимавал с нещо друго. И по-конкретно, нали, това, което ми хрумва на мен е небезизвестната Dreams, която се помещава в страхотния албум Rumors. Една песен, в която се споменава дъжда вътре, може би това до някъде е подсъзнателно, ме потиква да се сещам за нея, но също така и една песен, в която страхотния ангелски глас на Стиви Никс се чува малко като от разстояние и има една известна, неопределена за мен монотонност в самата музика, която го кара да звучи като дъжд. Музика подходяща за дъжд, защото е музика като дъжд. Това ми е просто инстинктивната асоциация
с нея. Конкретно с тази песен, защото Fleetwood Mac имат. В интерес на истината, нали, всички фенове на Fleetwood Mac знаят, че те са доста разнообразни като портфолио, той състава се променя няколко пъти. Все пак появяват се хора, тръгват си хора, сменят си стила. Това, което знам за Dreams, което е интересно и може би до някъде ми дава обяснение защо тази песен звучи толкова дъждовно. И ето тук го казвам с ония смисъл, който и по-рано употребих на чувствам се дъждовно или дъждовно ми е че към момента, когато записват албума и със сигурност, когато записват песента, общо ето всички се намират в състояние на развод и раздяла. Те там помежду си двамата, Маквай, Линдзи Бъкингам и Стиви Никс, след дълги години връзка се разделят, Мик Флитвуд също и така. Просто да, явно им е било на всичките едно такова тъжно и нагнетено и това се усеща, защото песента е едновременно има една благост и приятност в нея, както в един спокоен дъжд, непороен дъжд със сигурност. И в същото време точно тая тъга и меланхолия, която очакваш от тази безразлична есенна завеса от вода. Та ти имаш ли си така някаква музика, която връзваш с дъждовност? Блуса, естествено, много лесно може да се върже с това. Да, блуса се връзва. Ами аз всъщност за две песни, които най-вече свързвам с дъжд. Едната се казва The Rain Song на Led Zeppelin, която е много любима. И тя почва много спокойно, този дъжд, но последствие има така, тая дълга песен има смена настроения, но не от най-буйните песни на Led Zeppelin. Всъщност, пак по повод потопите, темата на много любима моя песен When the Levee Breaks, когато се чупи жвърната стена, мисля, че значи това, която също е много спокойна, едно такова, бих казал, отчаяно, примирено звучене, не толкова спокойно. Очевидно става просто за някакво бедствие, но не се усеща толкова това в песента, което я прави много интересна за мен. И другата е, може би, Riders on the Storm на The Doors, която си почва с дъжд. И за мен вече е така. Ако ги наредим тези няколко песни, включително Dreams, от по спокойно, позитивни, да кажем, дъждовни песни. Към дум дъжд. Да, до по-драматични дъждовни песни, дори печални бих казал за Riders on the Storm. Би ги наредил първо Dreams, после може би The Rain Song или заедно, така е двете сходни. Да, в един после дух. When the Levee Breaks и накрая Riders on the Storm, където има буря, нали? То не е просто дъжд. Да. А първия пролетен дъжд е It's Raining Men. Да, тя вече е... Тя е в друга категория. Да. Тя е друга, да е там. Off the chart, как се казва, с музикални чартове. Тя е с Магрит някъде. А тя, между другото, като гледаш клипа, не знам, така, ти не си огледал, нали? Не съм огледал. Значи, като гледаш клипа на The Weather Girls, определено ще го сложиш с Магрит, обещавам. Няма друго място, където да отиде. Но чупим, значи, скалата на метафората дъжда. Дъждът доста го възпяват. А Дел нямаше ли нещо за дъжд? Аз съм малко скаран с този тип. Какво беше? Ми не знам. Имаше нещо, да. 100% има, защото ми се... ми е Set попадал. Fire to Set the Fire rain. To the Rain. Точно така. Да. Set Fire to the Rain. Това беше с Адел. И всякакви други. Имаше едно време една много циклорска песен, която сигурно вече е забравена или я пускат на разни, бог знае, ретропартита на Риана, Umbrella. Помниш, то там пряко с дъжд не е свързана, може би. Не спомням изобщо какъв е текст, но се пееше за някакъв чадър, което със сигурност не е било чадър за слънце, убеден съм. Просто залагам си главата. Но ти отиват наистина в друга естетика, някъде много настрани. Ами, да, тя пее Let It Rain, I Hydroplane in the Bank. Та има пари и дъжд. Някои хора беше да валят пари, нали са пак. Ето, ние споменахме валене на животни, ама всъщност дъжд от пари, това е друг вид дъжд, който се появява някъде. Мечта. Сънувал ли си някога, че валят пари от небето и ти събираш или нещо? Аз не съм, но сънувах, че открием по 50 лева за традиатора едно време, когато 50 лева бяха много пари.
Имал съм такъв сън и даже като се събудих, ходах да проверя, защото бях дете, ходах да проверя за радиатора стаята дали случайно няма наистина 50 лева. Бях много убеден, че това е истинския живот. Не губиш да провериш. Най-много да спечелиш една 50 тачка да изпадне, нали? Но... Да, а това с, да, с валеж на пари, ами не съм си го, наистина не съм си го мислил дори когато съм имал нужда от пари, защото ми струва прекалено... Не, то е някаква абсолютна фантазия, по... Магрид да, ниво. По-нереално от, да, по-нереално от мъже, които, които валят от небето, да, нали така. Или жаби и така нататък. Да. А може би, не знам. Еми то е по-нереално от жаби със сигурност, защото жаби всъщност валят от небето. Пари само в, не спомням, в La Casa de Papel, дали нямаше някакъв епизод, който пуснаха някакви пари да валят от небесата. Ама... Може, не знам, не съм го гледал аз него. Аз но има филми, които... Има, със сигурност. Валенето на пари е нещо и хора събират и... Имаше и комикси едно време. Чичо Скруч в Мики Маус, той плуваше в пари, като в океан. Помниш, имаше един трезор, дето е пълен с... Да, с... Чакай, той с монети ли беше? Имаше трезор с монети и с банкноти, и с двете май, и той там плуваше отгоре, отдолу, мурчеше се в тия пари. Беше ноен. Да, трудно се плува в монетите. Трудно се плува в монетите, ама в комиксите всичко става по-лесно, честно казано. Да, възпяваме, определено възпяваме. Дъжда и е интересен символ. Има както положителни, така и отрицателни измерения, които виждаме там. В филмите също често виждаме дъжда. От една страна дъжда е много романтичен. Дъжда е перфектното нещо за топ целувката. Аз не съм, така и не съм го гледал този филм Тетрадката, The Notebook, който е, нали, бих казал дори печално известен като най-изтъркания романтичен филм на света, но като чуя Тетрадката и си представям пороен дъжд и хора с мокри дрехи, които тичат един към друг и се прегръщат и сцуват. Това, нали, не е единствено, не се среща. Там среща се в стотици филми най-вероятно. Тоест дъжда безспорно там е такъв в изкуплението Шоушенк имаме дъжд, с дъжд започва и с дъжд приключва, така да се каже, да. Основния сегмент, нали, от историята на, как се казваше бе, Анди ли се казваше главния герой, гледай този филм съм гледал преди 100 години. Да, Ред беше Морган Фриман. Мисля, че Анди беше Тим Робинс. Тим Робинс, точно така. И той накрая, нали, да, като избяга и беше, излезе навън и беше някакъв проливен дъжд, който, така да се каже, го прочисти от това, да, което му се беше насъбрал. Нали, дъжда като някаква свобода. Имаме ти спомена Blade Runner в началото. Там има, вау, Рутгер Хауър с неговия брутален монолог, който е всъщност съвсем кратък. Да. Реално, той и не знам го импровизира даже. 2-3 изречения и някаква част от него е импровизирана, да, що е бил написан, ама не баш същия и така нататък, като сълзи в дъжда, like tears, да, in the rain. Много силен момент. Което е, наистина много силен момент, вече като го обвържаш с това, че той е някакво изкуствено същество, което преживява света по съвсем различен начин, като синтетично създание спрямо живите хора, и то, нали така, ако не се лъжа, той така почваше с това, как той е виждал неща, които хората не могат даже да си представят, и там вече изборява разни работи и завършва с това как тези моменти ще бъдат изгубени завинаги във времето, като сълзи в дъжда, точно когато той знае, че макар че е много по-могъщ, много по-силен от обикновените хора, неговото време е дошло, неговото време е изтекло, преброени са там последните му секунди, буквално. И айде да не спойваме Blade Runner, въпреки че който не го е гледал за толкова време, не знае, че 50 години, мисля, че заслужава. Не, че заслужава спойлери, но не заслужава милостта към спойването, защото не е нещо от миналата или от по-миналата година. Та... Помага, нали, на Рик Декарт, Рик ли скаше, на Харисън Форд. Така скаше, да. Героя, да. Помага му там самия той да не се прибива, въпреки че той го преследва през целия филм и иска да го терминира на практика, да го очисти. Просто страхотен момент, между другото. Наистина страхотен и наистина, доколкото знам, също някаква част поне от него е импровизирана или преработена от Рутгер Хауър, нещо такова. Да, така мисля. И се превърна просто в... паметна сцена. И тя е дъждовна сцена, нали? Пак като част от този бекграунд, който постоянно вали там в Blade Runner. Да. Литературата, впрочем, също не подминава по никакъв начин дъжда. Нали? Дъжда се появява много и различно. Аз мислих доста, къде съм виждал, къде ми е попадало дъжда да се появява като главен герой.
по-скоро. Нали, не просто като фон някакъв или от време на време да вали и да стреш, защото имам, нали, пълно е с разкази и с книги, където има валеж на фона на този валеж, нещо се случва. Обаче, може би, някъде където дъжда играе ключова роля е един много хубав разказ на Рей Брадбъри, който е преведен на български. На съжаление, аз забравих да видя кой е преводача, който се казва Дългият дъжд. И от тези кратичките научно-фантастични разкази, които даже ако не се лъжа в българското издание, бяха поместени в един сборник, нещо типа на Рей Брадбъри, 50-100 разказа, нещо такова. В Дългия дъжд се разказва, аз си го прочетох, за да си го припомня, като се сетих за него. Има го и онлайн достъпен, там в тия пиратските места, читанка. Разказва се за една група от хора, които се намират на Венера. Сега гледай, прочетох го и забравих на коя планета беше, но мисля, че беше на Венера, която се възприема до голяма степен като много дъждовна планета. Въпреки че учените, нали, много-много към този момент, когато е писан, примерно 60-те години, са били наясно как би трябвало да изглежда Венера. Рей Брадбъри не се интересува от това. Той като писател, той се интересува от някакъв символизъм. Ама не е радиоактивен дъжд някакъв. Не е много романтичен, като в Детракта. Никак не е романтичен. Той е постоянен дъжд, който буквално подлудява героите. Техният кораб се е разбил и те търсят място, на което да се спасят. Търсят някакви... те се наричаха по точно определен начин, ама слънчеви куполи. Слънчеви куполи, които, нали, ние разбираме, че това е нещо като убежище, което е построено на тази планета, на която постоянно вали. Ама толкова постоянно вали, че когато се описва как те минат през джунглите на тази планета, защото си представи постоянни дъждове, една тропическа гора, всичко е избоял, аз си ги представям точно като някакви командоси в Виетнам, нали? Само че в някакъв извънземен Виетнам. И е описано, че и те са побелели. Всичките точно като растителността, защото там няма никаква светлина и нищо няма цвят. И всичко просто е побеляло. И там по пътя си срещат разни чудовища с електричество по тях, които им предсакват компасите и те се лутат в този дъжд и няма нищо. И просто слушаш едни хора, той голямата част от него е просто диалози между различни участници в тази група. Те са трима или четирима и един по един умират, намаляват просто при различни обстоятелства. Всичко това заради дъжда. Споменава се там как той дъжд е като китайското мъчение с капката, нали, която през определен интервал от време просто капва и човек полудява, докато дойде следващия път, в който тя ще го покапе. Започва много готино Дългия дъжд. Тук съм си извадил, нали, само ще прочета първото изречение, не повече. Дъждът продължаваше. Жесток, непрестанен дъжд. Досаден, изтощителен дъжд. Пороен дъжд, който заслепяваше очите, жвакаше в бутушите. Дъжд, в който потъваха всички други дъждове и спомени за дъждове. Тонове, лавини от дъжд брулеха храсталаците, кастреха дърветата, дълбаяха почвата и отвличаха храстите. От дъжда ръцете на хората се бяха набръчкали като маймунски лапи. Той падаше на твърди стъклени капки и се лееше, лееше, лееше. Е, това е обстановката. И всъщност, според мен, поне по много умел начин, Брадбъри тук успява да вдъхне живот на дъжда. Дъжда е абсолютният антигерой в този разказ, въпреки че разбираме, че местното население много обича да напада тия слънчеви куполи, където хората се опитват да си правят селища и убежища, пробиват ги, отвличат хора от там и ги завлачват в гигантското безкрайно море на планетата, където даже пише, чувал съм единия, нали, от героите споделя, аз съм чувал, че те имат любим начин да давят, който продължава 8 часа, което само по себе си е доста зловещо, аз знам как му е минало изобщо през закон, но ето го, дъжда, жесток, непрестанен, досаден, брутален и така нататък. Дъж, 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 още с първите няколко изречения просто нагнетява жестоко дъжда. И това е едното лице на дъжда, което веднага ми хрумна, когато се сетих за литература и дъжд. Другото е, преди много години си бях говорил с една приятелка, тя каза от всички неща, които сме учили по литература. Николай Лилиев, не мога да разбера къде се намира и защо се намира в тая учебна програма.
и така нататък, с неговия тихия пролетен дъжд. Много добре известно и между другото на мен специално много приятно стихотворение, написано 1918 година, в което за разлика от жесток, непрестанен, досаден, изтощителен, всичките ти епитети, които употребява Рей Брадбъри, Николай Лилиев ни казва: тихият пролетен дъжд звънна над моята стряха. С тихия пролетен дъжд колко надежди изгряха. Тихият пролетен дъжд слуша земята и тръпне. Тихият пролетен дъжд пролетни приказки шъпне. В тихия пролетен дъжд сълзи, възторги оплаха. С тихия пролетен дъжд колко искрици изтляха. Изключително симпатично стихотворение. Дъжда е тих, пролетен, нали, виждаме, аз само като чуя пролетен и ми замирисва на разцъфваща природа. Един дъжд, който е колко надежди изгряха, нали, какво се появя. Са, долу колко искрици изтляха, също има малко, на завършека имаме един намек, който отива в съвсем друга посока, ама да. Дъжда е тих, дъжда шъпне, пролетни приказки, много, много любопитно, много различен прочит на дъжда, много оптимистичен до голяма степен. Но с този завършек пак загатва за да. Многоликата. Да, не е пропуснал Николай Лилиев да отбележи, че дъжда не донася само такива красоти, защото изтляващите искрици, нали, тук отиваме на приливите и отливите, дето ти спомена малко по-рано. А пък покрайроването ми за дъжд, къде се среща в българската литература, виж, това е много интересно проучване, може да се направи за това, къде се появява, в какви форми се появява тая стихия. Попаднах и на едно стихотворение на Петя Добарова. Като пулса на сърцето, бодро тупкат капки вън. Колко чудно и красиво всичкото е, като в сън. Златосребърни прашинки, в своя танц проблясват те. Леко удрят се в стъклата, сякаш чука там дете. Доста отново в по-скоро първата част на тихия пролетен дъжд. Доста оптимистично, доста приятно. Като пулса на сърцето, бодро тупкат капки вън. Ето като ме питаш, може ли да бъде жив дъжда, нали? Очевидно, дъжда тук е като пулса на сърцето. Да. Трак, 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 като дете, по-невинна фигура от детето, не съм сигурен, че може да има. Всичко е като в сън и така нататък, и така нататък. Тоест, наистина един магичен дъжд като от приказките, не като погубващата стихия, която може да бъде. Тук загадва за ритмичността, също така, нали, тактуването на дъжда един вид. Което много лесно го връзва с музиката. Да. Аз и затова споменах блуса не случайно. Блуса е много дъждовна музика също. И този усещането от него е точно като от потракване на дъжд по ламаринения покрив. Просто си представям. Да. Ти си на верандата, един дъжд потраква, няма много какво да се прави. Деня устарява, пък е още обяд. Да, сякаш е равноделен дъжда по някакъв начин по-скоро. Та така, много, много интересно и има, разбира се, много, много най-различни проявления на дъжда. Тук намерих едно стихотворение, което се казва Rain на Джак Гилбърт, което ще го пуснем сега тук, да не се превръща баш в литературно четене. Обаче виж как обратно на дъжда на Петя Добарова започва: Suddenly this defeat, this rain. Изведнъж загубата, тази загуба, този дъжд. И така нататък, и така нататък. Много, много по-меланхоличната страна пък на дъжда се отключва. И какво се оказа? Дъжда е приятен, приказен, като в сън. Дъжда е тих и пролетен или есенен, няма значение. Но в същото време дъжда е монотонен, дъжда е отдалечаваш, дъжда е меланхоличен и депресивен, а понякога дъжда си е истински унищожител. Потапяни, притискани между това, че вали отгоре и дори да се издигаш и да бягаш от водата, която се събира, само се приближаваш повече и повече към него. И изобщо дъжда е навсякъде. Сигурен съм, че можем да измислим още много работи, които да кажем. Все пак обаче вече повече от час и половина си говорим за дъжда. Много би ми било интересно какви са асоциациите и на слушателите ни с дъжд, така че хора, подканваме ви, напишете ни един коментар в където можете и където се пишат коментари. Не знам, в SoundCloud също може да се пишат коментари, можете да ни слушате, в случай, че не знаете, във всяка една подкаст платформа, можете да ни гледате в YouTube, в канала на RatioBG.
където също бихме се радвали да видим коментарите. А между другото, ако искате по същество най-много да ни сръчкате двамата снимки, да ни кажете, бе, как не се сетихте за ей тоя ключов дъжд, нали, в някой филм може би сме пропуснали, или може би някоя гениална картина за дъжд или с дъжд, или може би някое литературно произведение, което е супер дъжда. Бихте могли, ако сте патрони на Рацио, а как да станете патрони на Рацио, вижте на racio.bg/support. Та ако ни станете патрони в Patreon, ще се озовете в един невероятен Discord сървър, където не само двамата сники, ами цял куп изключително интелигентни и свежи, рационални хора с подвижници си говорим за най-различни теми, на културата, изкуството, спорта, технологиите, науката, изобщо темите са безкрай. Даже имам и един канал, който се казва Rant.co, където някой може просто да рантне, т.е. казано на все пак български език, да се поуплаче от някоя ситуация, без непременно да очаква отговор от другите, просто да си каже, тук стана е това, много се изнервих, хубаво да изпусне пара. Благодарим ви още веднъж, че бяхте с нас. Интералия продължава следващия месец, нов епизод. Ние няма да ви казваме на каква тема е, защото никога не ви казваме на каква тема е. И защото обикновено с Ники много спонтанно решаваме за какво ни се говори. Гледаме да бъде максимално актуално, не само за света, и за нас двамата. Знаете, един месец е дълго време, много неща могат да се случат. Пожелаваме ви да ви случват хубави неща, разбира се. И благодарим отново за вашата подкрепа. Благодарим също и на Георги Батилов, който днеска прие много активна роля, днеска постоянно активна, да се съобразя с капризите ни и да показва разни изображения. Мерси, Жоро. И на Явор Пачовски, пък благодарение на когото звука стига до вас в най-добрата форма. До следващия път!